Както кажете. Господин Василев, какво имате предвид с третия мандат? Ако го получите, просто ще удължите процедурата, ще го забавите, за да може изборите да са април месец, или ще правите опит да формирате правителство? Не само технически да бъде задържан, за да се проведат в месец, в който има по-малка вероятност за снегове, студове и да бъде логистично по-удобно. Както и администрацията на президента каза, няма избори през февруари, сложен месец. Колкото и да не се иска на нас да има максимално бързо избори, те трябва да са направени в период, в който е удобно и на гражданите да гласуват. Това имам предвид. Нямаме никакво намерение с тези в парламента да правим каквато и да било конфигурация. Ако все пак изборния кодекс се отвори и се обсъжда, вие предложения ще внесете ли? Ние сме ги подготвили вече нашите предложения, но аз поделих и пред президента, че имам огромни съмнения, че това мнозинство в парламента може да допусне промяна на изборния кодекс, която да доведе до по-честни и справедливи избори. И именно заради това винаги изборен кодекс се отваря преди изборите от тези, които имат мнозинство в парламента. Аргументи, които да наклонят везните в парламента за нещо по-справедливо, една година виждаме, че не се взимат предвид. Тоест, те не са склонни да взимат добри предложения от опозицията, така че и опита на Продължаваме промяната Демократична България и на други колеги, които заявяват такова желание, и ние заявяваме, и Възраждане заявяват, дано ни стигнат гласовете за нещо хубаво, като примерно само машинно гласуване. Това е добро предложение. Затова видеонаблюдението да бъде задължително за стартирането на работата на секцията. Ако няма такова, да не започва работа на секционната избирателна комисия. За разширяване функциите на МВР по охрана и осигуряване на това да нямаме секционни комисии, които злоупотребяват с резултати, протоколи, преференции и така нататък. Машинно гласуване, но с какъв тип машини? С тези машини са доказано най-честният начин за провеждане на избори. Съмненията в тези машини, саботажа, който беше направен от ново начало и от ГЕРБ спрямо машините, е целенасочен, за да се ликвидира доверието на хората в тях. Аз съм участвал и в юли месец в избори, като областен координатор на големи области, и ви казвам, че нямаше по-честни избори от юли и ноември, мисля, че бяха изборите 2021 година. Разписките на машините съвпадаха на 100% с протокола, който машината тогава издаваше. Такива машини за броене на хартиени бюлетини, за които мисля, че Йордан Цонев говореше за тях, това е идея на Карадайъ от преди 10 години, американските машини. Такива машини не препречат пътя на злоупотреби в хартиената бюлетина, защото те просто отчитат резултат, който предварително някой е нанесъл в някаква хартия. Така че ние сме за изцяло машинно гласуване и тези машини, и информационно обслужване има опит с тях, и ЦИК има опит с тях, но ето тук ви заявявам, почти съм сигурен, че това няма да мине. Благодаря. И аз ви благодаря.